Сдох. Браво. Да, да. Зух. Да, да. Браво, новомечик. Браво. Годок, браво! Годок. Зух, браво! Годок. Чили. Чили, я как украинский. Браво, на умничество. Good girl. Браво, новомичето. Good girl. Зух. Браво. Зух. Good dog. Браво, браво, Анджел, браво, браво, мой товарищ. Браво, нам умичит. Браво. Good girl. Браво. Завоюем это. Испусно завоюем. Зух. Упс, браво на пъту, обаче. Ето връщаме се на завоя. Браво на момичето, зух. Good girl. Браво. Зух. Браво. Good dog. Следата е пусната напреку на, на бръздите. Тук. Което в принцип е много важно, иначе ако се пуска по бръздата, кучето започва да следва бръздите и се бърка. Докато тук виждаме, че Angel почти няма проблем с бръздите. Тук там тръгва вляво, но се връща в следата. Браво, моето момиче, good girl. Браво. Браво на момичето. Good girl. Браво. Имам сипо кремвичето тук там. Ето тук, например. Ето тук и защо избяга. Добре, че бяга. Ето пред една уса. Много ги надушат от кренвишите. Усите. Усите са добри след търсенето на кренвиш. Браво. Браво, моите момиче. Good girl. Браво, Зук. Браво. Ляв завой. Good girl. Браво на Angel. Упс. Ляв завой. Помагаме. Браво на момичето. Браво. Без помощ. Ляв завой. Браво. Good girl. Браво. Упс. Излезнахме от следата. Браво, good girl, good girl, зух, браво, зух.
go it, girl. Снакуем отново ляв завой. Go, dog. Браво. Вот тук пред. Браво, good girl. Зух. Ето го маркера на левия завой. Good girl. Браво на момичето. Зух. Браво. Браво. Good girl. Който бърза се връща. Който бърза се връща. Да. Зух. Браво. Good girl. Браво на момичето. Браво. Зух. Браво. Браво. Good girl. Браво на момичето. Good dog. Good dog. Още веднъж повтарям. Следът е пусната напреко, не перпендикулярно, а по тъгъл на бръздите, за да не се обърква кученцето. Иначе започват да следват бръздите и съответно излизат от завоите. Браво. Good girl. Браво. Браво, Angel. С малко отново имаме ляв завой. Днес съм пуснал следата само с леви завой. Тренираме основно леви завой. Браво на момичето. Браво. А тук свършиха кренвиршите. Не, не са свършили, още малко има. По-надолу свършат всъщност. И вече нататък продължаваме само с суха храна, която е доста по-неизкусителна. Също на кренвирши посредата. Браво на момичето. Good dog. Good dog. Браво. Тук имаме ляв завой. Малко по-надолу. Браво! Какво си намери, момиченцето? Намерихме си кренвиршите, където свършват. Да, тук свършват. Браво! Зух. Good girl. Браво! Зух. Браво! Браво на момичето. Сега вече имаме само сух крена надолу. И почти никакви кренвирши. Браво! Good dog. Браво на момичето. Браво. Аха, още малко кренвирши тук там. Излагах свършат малко по-надолу кренвиршите. Утре ще ходим вече с по 3 кренвирши на следа. Браво. Тук е меляв завой. Good girl. Good girl. Зух. Меляв завой изпусна. Намери. Браво. Браво. Перфектно. Good girl. Браво на момичето. Зух. Good girl. Браво. Браво. Good dog. Браво. Good girl. Все още не кренвирши. Доста смущаващи неща има последната. Като парчета от... Браво. Good girl, зух. Парчета от слънчоглед. Доста. Браво на момичето. Браво, браво. Колко е гладно.
Гладна ли си, Анджел? Не си гладна. Значи добра следотърсачка. Талантливата следотърсачка. Браво на Анджел. Браво. Браво. Браво на Анджел. Good girl, браво. Браво на момичето. Ето я следата. Браво. Браво. Good girl. Браво. Good, good, good. Браво на момичето. Good girl. Good girl, good girl. Ето тук почва следата. Тук имаме малко наградки повечко и тук свършват кренвишите. Браво на момичето. Браво. Зух. Браво. Good girl. Зух. Angel, браво, зух. Браво, момичето. Зух. Good girl, good girl. Опашката да се радва. Браво на Angel, браво. Good girl, зух. Браво, браво. Браво на Angel. Good dog. Браво. Зух. Good girl. Good girl. След като приключиме, си имаме тайна дума, с която даваме край на следата. В случая използваме, сега ще чуете. Браво на момичето, браво. Браво на Angel, браво. Good girl. Браво на добрата следотърсачка, Angel, браво. Халас, халас, свърши следата. Браво на момичето, браво.